Пирин Фолксън Дански 2018. Магията на традициите. 24, 25, 26 август. Потопете се в богатството на македонската песен с 26-то издание на престижния международен фестивал. 24 август. Детски Пирин Фолк със специалното участие на Георги Гоцев, Гуна Иванова, Ива и Велислава Костадинови. 25 август. Конкурс за авторска македонска песен и конкурс за изпълнителско изкуство. Със специалното участие на Наум Петрески, ансамбъл Чинари. 26 август, гала вечер. Всички наградени със специалното участие на Румяна Попова, ансамбъл Чинари. Пирин Фолк Сандански 2018. 24, 25, 26 август. Билети в мрежата на Ивентим. Организатори Община Сандански и Фен Фолк ТВ.